Всеки първи вторник на месеца ние имаме тук събирания. Има така постоянно хора, които си идват, те знаят, с различен говорител. Темата е различна, в зависимост от обстановката и това, което преценим. Наши говорители са били, пак започвам с господин Дянко Марков, Борислав Скочев представи книгата си тук, професор Евелина Килбечева няколко пъти и филма и представихме също тук, Илиян Василев, Петър Славов също и различни, които още не са вече живи, Алекс Алексиев, така че заповядайте всеки първи вторник на месеца от 6:30 тук имаме събитие. Сега нашият говорител е господин Калин Манолов. Преди това само ще направя едно съобщение за една конференция, която организираме по-голяма. Конференцията ще бъде на 22 октомври в Новотел София. Това се пада неделя от 15:30 часа. Тя се казва "Истината за миналото. Залог за демократично настояще и бъдеще". Нашите говорители са ние с помощта на господин Андрей Ковачев. Организираме тази конференция. Заповядай, Пепи. Също така с помощта на партия ЕНП. И нашите говорители са аз, колегата Радослав Илиев, доктор Андрей Ковачев, професор Евелина Килбечева, Борислав Скочев, доцент Михаил Груев, който е директор на Държавна агенция архиви. Той ще представи архива, за който се преборихме, дигитализиран, на Съюз и истина. Освен това, понеже ние се занимаваме и с проект "Историческа памет" на различни места, там където са избити от комунистите в цяла България различни хора, да слагаме паметни знаци и освен това изготвяме интерактивна карта, на която всяко такова място да има сайт. Имаме на Черната скала вече такъв сайт, така че ние сме пътували из страната и сме направили записи, запознали сме се с хора. Затова те са били наши говорители, но една част от тях ще дойдат пак. Господин Митко Шалев, чийто дядо е хвърлен от Черната скала и е оживял. Той ще бъде говорител на конференцията. Също така Лило Петков, който ще говори той е от Макреш и ще говори за зверствата във Вълчишки дол. И Величко Велев, който е бивш горянин от Рилското горянско движение. Заповядайте, защото подозирам, че няма да има чак толкова много места. Това е Новотел София от 15:30, неделя 22 октомври. Всички сте поканени. Няма вход за там, просто пак напомням, "Истината за миналото. Залог за демократично настояще и бъдеще". Ще бъде интересно. Ще представим и проекта ни "Историческа памет". А сега давам думата на нашия говорител, който така се изчака търпеливо да кажем всичко. Заповядай и добре дошъл. Благодаря, Даниела. Добре заварили. Благодаря за поканата. Радвам се, че ще имам възможност да кажа няколко думи пред такава просветена, в много голяма степен и активна и в политически, и в обществен план аудитория. Виждам тук хора, които са били партийни строители, имат позиции по нещата, за които смятам да говоря. Само да кажа, че нямам намерение да говоря за дясното партия по партия. По-скоро ще се опитам акцента ми да бъде върху моралната философия и нуждата от морал в политиката, особено сред тези, които се самоопределят като десни, защото дясното, според мен, моралът е най-печелившата дясна политика, но това е нещо, което така в рамките на мислите, които смятам да споделя, някакси би трябвало да дойде само като извод. Темата за дясното е толкова обширна и толкова многопосочна, че честно казано чудех се откъде да я подхвана и докъде да я свърша. Най-лесно е от раждането до смъртта, но автентично дясно на практика в България, поне според мен, не се е раждало, съответно няма как да умре.
Другата гледна точка е, че България има толкова витално дясно, че чак е безсмъртно, че идва от дълбините на времето и се е насочил към вечността. За съжаление, това е още по-невярно. Преди 34 години тоталитарната държава беше изненадващо лесно разградена, обаче само институционално. Нейната социална и културна основа остана непокътната, за съжаление, а точно тази основа непрекъснато възпроизвежда насилие, авторитаризъм, антимодерност, противопоставяне на правилата и законите, недосегаемост на власт имащите, всичко, което виждаме около нас през тези 34 вече години. Самите ние, вместо да станем активни граждани, се превърнахме, поне част от нас, в безпросветни и бих казал морално и ценностно неутрални поданици. Нещо, което една комунистическа партия и нейните метастази могат само да мечтаят да и се случи в такъв мащаб, какъвто се случи в България. Накратко, 34 години ние строим капитализма, който не само аз отъждествявам с дясното, от покрива към основите. И точно това виждате в момента зад мен. Една къща, обърната надолу с главата. Това е истинска къща. От няколко години е на пътя между Созопол и Черноморец. Атракция е вече, явно. Къщата е около 300 квадрата, но на практика се крепи върху 9. Такъв ни е и капитализма, искам да кажа. Къща с тясна основа, на едно единствено място в страната, може да се построи, обаче малко хора вярват в строежа, още по-малко са готови да платят цената за него. Ако пък някой друг я построи, сигурно от любопитство ще минат да я видят, ако им е там пътя, но много пък малко ще платят вход да я разгледат. Така, от тази гледна точка ще се опитам да подхвана темата за дясното, за тясната основа и малкото желаещи да градят подобен строеж. Ще се опитам да отговоря на няколко въпроса, които ми се струват същностни за хора, които се самоопределят и партии, които се самоопределят като десни, и те са в сферата на морала преди всичко. Но ако почнем хронологично от ноември 1989 година, би трябвало според мен да се запитаме кои въпроси объркахме, какво неправилно се запитахме и съответно какви неправилни отговори дадохме. Разбира се, неправилността се осъзнава така с течение на времето. 90-та година и годините след нея трудно. Малко хора биха осъзнали това, което сега ще се опитам да ви кажа, включително аз самия. От ноември 1989 насам. Комунизма уж умря, уж си отиде, макар и не съвсем, и непрекъснато да се връща, и той все пак има някаква алтернатива в България, и тази алтернатива е демокрацията. Демокрацията обаче не е капитализъм. Капитализма се основава на частна собственост, пазари, власт на закона в икономически план и на индивидуалните права в политически план. Капитализъм е името на автентичното дясно по цял свят. Ние обаче 34 години не строихме капитализъм, т.е. дясна политика не провеждахме, а установявахме демокрация. Най-вече защото бяхме задали погрешно въпроса какво всъщност искаме. Дилемата след падането на комунизъм в България трябваше да бъде комунизъм или капитализъм. Верният отговор на този въпрос, според мен, разбира се, е капитализъм. Ние обаче попитахме капитализъм или демокрация. И отговорихме демокрация, разбира се. Тя не е капитализъм, не е и дясно, но не е и антикомунизъм, с който дълго я бъркахме. Всъщност антикомунизма стана синоним на дясност. Тогава в тия първи години или не знаехме, или забравихме, които са знаели, че всъщност най-големите антикомунисти са земеделците и социал-демократите. Тоест други левичари, но без диктатурата и без пролетарията, който е присъщ на комунизма. Трябваше да зададем друг въпрос. Въпросът трябваше да бъде тоталитаризъм или демокрация. На него верният отговор е демокрация.
Това според мен е и фундаменталната философска причина да няма дясно в България, защото дясното е свобода и отговорност, а демокрацията не е свобода. Отъждествявайки демокрацията със свободата, лъжедемократите всъщност ни лишиха от икономическа свобода. Лишиха ни обаче чрез икономическата свобода и от политическа, защото няма политическа свобода без икономическа свобода. Огромна част от първите български демократи не разбираха това. Те се наричаха антикомунисти, но антикомунизма им всъщност беше комунизъм наопаки. Те също бяха колективисти, също като комунистите бяха чужди на идеята за автономната личност, само че вместо в БКП, в БЗНС, в ОФЕ, в концлагер накрая, не дай си Боже, вкарваха личността в друг кълъп. В кълъпа на гражданското общество, което противопоставиха на държавата, вместо да го превърнат в неин коректив. Така че създаването на активни граждани се подмени с превръщането ни в ценностно неутрални поданици. Българските демократи, първите наши лидери, в които се кълняхме, гледахме в устата, следвахме по петите и очаквахме да се творят чудеса, ни спестиха тези истини. Нещо повече, замениха ги с твърдение, че индивидуалната свобода се плаща с липса на сигурност, с влошаваща се околна среда, с по-висока престъпност, с по-лошо образование и с никаква солидарност. Подобни твърдения са или признак на въпиещо невежество, или са интелектуално предателство. Не знам обаче дали си струва да се спори с тях, защото опонентите на капитализма са дълбоко убедени, че той не може да направи нищо добро, точно така както дявола нищо добро не може да направи. И именно за това толкова години демокрацията ни бе представена за свобода, а тя от своя страна за капитализъм. Първите демократи не разбираха, че трябва да заменят държавата с пазара, за да поправят поражението от комунистите, които бяха заменили пазара с държава. Казваха, че не го правят, за да смекчат тежестта на прехода. Чували сте милион пъти тази парадигма, плавния преход, от който все още толкова плаваме, че малко в един момент ще се и удавим. Но в името на доброто за всички първите демократични лидери сключваха безпринципни сделки и правеха непростими компромиси, продължават да го правят и сега и вече виждаме всички докъде ни докара това. Сега по-конкретно какви са разликите между свободата и демокрацията? Свободата е правото да взимаш решения и да предприемаш действия по свой собствен избор, без да се оправдаваш за своите мотиви. Тя неизбежно означава, че ще се извършват много неща, които самите ние не харесваме и затова трябва да сме бдителни, да гледаме какво правят другите и когато не сме съгласни, да реагираме. Цената за свободата, както казва Хайек, е вечната бдителност. Свободата е основна политическа ценност. Тя определя целите на управлението. Демокрацията е процедура. Демокрацията характеризира метода на управление. Но свободата е двигател на демокрацията. Демокрацията подпомага свободата и не допуска пораждането на тирания. Сега не знам тук как да вляза в папката с снимките, защото иска парола, за да ви покажа унагледено разликата между свобода и демокрация, но ще ви я разкажа, може би. Да, секунда. Не, момент. Така, не, той политик, ще ви го покажа после. Ето, това е разликата между свободата и демокрацията. Демокрацията са два вълка и едно агне, които гласуват какво да има за вечеря. Свободата е добре въоръжено агне, което оспорва вода. Така че свободата е нещо различно от демокрацията. Демокрацията не означава свобода. Тя по дефиниция е колективистична система, създадена е преди около 150 години в либералните до тогава, т.е. свободни страни, за да се осъществяват социалистическите идеи, които тогава се зараждат в средата на 19 век.
От тогава от тогава демокрацията, и то парламентарната демокрация, на практика подкопава свободата, без това да е нейна цел, и неизбежно води до държавна намеса, до обществена инертност, до разхищение на средства, води до антагонизъм, разделения, и всичко това се случва не защото някои политици не се справят с работата си или защото на ваша дошла погрешната партия. Просто системата, демократичната система работи така. И преди 34 години, да се върна на началото, започнахме да установяваме демокрация вместо да строим капитализъм и си мислехме, че сме десни. Лидерите ни или мислеха същото, или отново иска парола, или мислеха същото, или ни залъгваха. Сега ще покажа този хубав образ на политик. Ето го. Да, този да. В техен интерес ще предположа, че са били не по-малко заблудени от нас. Поне един бивш президент, бивш марксист, Бог да го прости, партийно назначен за десен политик, беше заблуден според мене. Преди 15 години той описа драмата на дясното в България така. Дясното било пазарна икономика и път към Европа, и тъй като лявото вече било приело и дясната и пазарната икономика и пъти към Европа, мисията на дясното била иззет. И както виждате, през последните години парадигмата е няма лява, няма дясно. Това обяснение като че ли се приема масово за валидно и днес, а в него има поне 3 фалшиви тези. Първо, дясно като политическа философия и политическо представителство в България все още няма, така че няма как да е залиняло, още по-малко да е умряло. Второ, икономиката в България е непазарна, тя е в най-добрия случай смесена, една смесица между свобода и контрол. Много крехки баланси има между двете неща и в един хубав или не толкова хубав ден ще се отиде към едната или към другата крайност. Или безумни регулации и връщане към някакъв вид социализъм, или свободата, за която аз пледирам и мечтая. И третото фалшиво в тази теза за изчерпаната мисия на дясното е, че всъщност неговата мисия тепърва предстои. Обаче, за да предстои тази мисия, трябва да се върнем към основите, към ценностите, към идеите, към морала. Нещо, за което смятам да говоря накратко и което мисля, че е същността на дясното. Защото когато говорим за преход от комунизъм към демокрация, ние всъщност говорим за хода на историята през тия години, които сме живели. А хода на историята се предопределя от силата на идеите. Той не е детерминиран, както комунистите мислят. Ако знаете убежденията на един човек, може да прогнозирате действията. Ако разбирате господстващата философия на едно общество, може да прогнозирате пътя на това общество, на къде ще тръгне. Убежденията и философията са въпроси, които подлежат на избор. Човек прави този избор. Няма фаталистична, предопределена историческа необходимост. И затова ние не сме обречени на комунизъм. В много голяма степен си го избираме. Поне преобладаващата част от нас продължават да го избират. Може ли пак една асистенция? Да нагледявам от време на време това, което се опитвам да ви кажа. Така, но някои хора, включително млади, не искат да избират капитализма, нито дясното, не защото им е хубаво, а защото им е по-лесно. За съжаление, сред тях са доста млади хора. Това е истинска снимка от преди 3 години. Мисля, че беше протест на подкрепа, ако не се лъжа, да, точно така, подкрепа, която тези дни застава с гърдите си зад миньорите. Между другото, миньорите бяха един от символите на прехода. По-възрастите от вас си спомнят, те щеха да дойдат с кирките, както преди това ще да дойдат комбайнерите, една Радка на Амбантова щеше да ги кара тук, всичко толкова се повтаря като фарс, че просто малко е тъжно. Но така или иначе, преобладаващата политическа култура в България, според мен, не е безидейна и затова е посткомунистическа и това пост е за благозвучие. Така, за да тръгнем
последователно по логическата верига, която ще ни доведе до извода, който искам да си направите, а той е, че най-печеливша дясна политика е морала, трябва да поговорим малко за идеи и за ценности. Според мен идеите са най-важната и най-практичната сила в човешкото битие. Нашите идеи променят света, не нашите правителства. Това също след малко ще го видите унагледено. Затова тези, които упражняват силата и притежават парите, не допускат идеи. А те ще променят света, не нашите правителства. Затова тези, които пречат да се разпространяват идеите, всъщност са основните противници на прогреса. И те, освен идеите, убиват и морала, защото морала е набор от ценности и идеи. Ценността сама по себе си е нещо, което е вътре в нас, а не в предметите. Ние придаваме ценност на нещо. Тя е вътре в нас. Това е начинът, по който реагираме на средата. И това се отразява в поведението. В обществен план това означава, че се отразява и в политиката. Ценността имам предвид. Самата политика се базира на система от ценности и идеи, които освен да обясняват обществото, имат и друго предназначение, именно да мотивират и да направляват определен тип обществени действия. Тоест, политиката се базира на идеология или, ако щете, дори и на философия, което е още едно ниво нагоре. Без философия не може да има политика. Политиката е дял от философията. Тя не е цел, която може да бъде постигната без по-широк идеологически контекст, поне истинската политика. Така че драмата на партиите в България, на всички без изключение, е преди всичко морална и след това организационна и личностна. Тя не се решава с механични коалиции, с глобки, с каквото решите, каквото решат да го кръстят хората, които са направили тези безпринципни компромиси. Решава се с връщане на ценности и добродетели в обществото. Ценности и добродетели в обществото обикновено връщат църквата и това е едно много подходящо място да кажем подобно нещо. Аз не знаех, че тук има такъв дух и тая и се радвам, че някакси съм го оцелил без да искам. Но щом църквата отказва да прави това, значи трябва да направи политиката. Сега, какво са ценностите? На базата на нашите идеи ние си определяме и ценностите. Ценност е това, което човек с действията си се стреми да придобие или да запази. Добродетел е акта, чрез който придобиваме или запазваме това, което ценим. Ценностите ни влияят на начина, по който разбираме света. От тях зависи какво ще разглеждаме като добро и зло. Тогава от нашите ценности зависят и нашите желания. На базата на нашите желания ние формулираме целите си, а интересите ни зависят от вида на целите, които сме избрали да преследваме. Тази логическа верига ни води в заключението, че всъщност, ако нямаме ценности, на практика нямаме интереси. Освен, разбира се, парите и властта, които не подлежат на никаква ценностна оценка и заради които повечето български политици са склонни да правят безумни компромиси. И така че липсата на ценности е основният проблем на българската политика и нейната най-характерна отличителна черта на всички нейни представители. Обществото, което споделя ценности и се базира на морал, би могло с доста голямо приближение да се нарече дясно. Както казах и в началото, това е капитализма, колкото и тая дума да е мръсна за много политици все още, защото това е наистина едно общество, което създава ценности. Това е система на огромно създаване на ценности всъщност. Защото хората са свободни да постигат своите цели, да преследват нещата, които са си формулирали, че искат да постигнат, и когато са свободни, те са най-продуктивни. Когато един човек е продуктивен, това всъщност е добре за цялото общество. И от тази гледна точка всички аспекти на съществуването на човека, от чистото физическо оцеляване до материалното изобилие, до интелектуалното удовлетворение, зависи от създаването на ценности. Така се мери и стойността на една социална система, през морала, през тези
ценности се определя нейната морална стойност, се измерва чрез точно нейната способност или липсата им на способност да насърчава създаването на ценности. Всъщност право на човека е да създава и да изоставя ценности. И то трябва да бъде защитавано от закона. Това е същността всъщност пък на индивидуалните права. Това е най-голямата ценност на дясното, наречено капитализъм. Индивидуалните права. Правата, които всеки притежава, просто защото е човешко същество и като такова може да носи отговорност за своите действия. Тези индивидуални права са три. Брилянтно са формулирани в Декларацията за независимостта от бащите основатели на американската държава и те са живот, свобода и собственост, което те интерпретират като преследване на щастие. Те са неотменими, така са наречени в Декларацията на независимостта. Но и трите могат да се сведат фактически до едно – правото на живот. Правото на живот или себе притежанието е всъщност възможността ние да взимаме решения сами за собствения си живот и да носим отговорност за тях. Правото на свобода е друг начин да кажем, че имаме право на живот. Това са фактически на практика синоними. Правото на живот води до право на свобода. Когато един човек се роди, той се ражда свободен. А правото на собственост, това е продукта на твоя живот и твоята свобода. Така че в една по-такава логическа последователност може да кажем, че упражняването на всички свободи е свързано с собственост. Тоест с капитализма или с дясното, ако продължа да ги употребявам като синоними. И сега да ви питам, чували ли сте партия в България да говори такива неща? Ако не сте, значи в България няма автентична дясна партия. Може ли да се появи? Не. Сега не. Поне аз съм силно скептичен. Силно се надявам някой хубави това да се случи. Дали ще го доживея, не знам. Ще видим. Но сега какво е най-впечатливша дясна политика и така да завърша и да направим, ако имате интерес някаква дискусия. Най-печелившата дясна политика, както казах, е морал. Тя е в сферата на морал. Най-голямата битка на дясното или на капитализма, това е, било е и винаги ще бъде битката за фундаментални морални принципи. Обаче как се възприема правенето на политика базирана на морала в момента? Най-кратко казано с присмех. Ако бяха честни, т.е. морални към избирателите си, те не са българските политици, щяха да им кажат, че политиката според тях не издържа нито един морален тест, но това не е проблем, защото моралът не е предназначен за политиката. На политиците трябва да се гледа като на търговци, а не като на герои. И това е добре, защото героя може да те подведе. Той е човек и все пак някой път може да се оплаши, но търговецът никога, ако имате взаимен интерес. Сделката е гарантирана. И го виждаме пред очите си непрекъснато. Откакто през 90-та година кръглата маса замени марксизма-ленинизма с национален консенсус, политиците от всички цветове мълчаливо се съгласиха, че всичко е разрешено, че всичко се продава или договаря, а това, което не може да се купи или да се договори, зависи от натиск, от лобиране, от манипулации, от сделки, от измами, от подкупи, от предателства. И като следствие подобно мислене всички изредили се през последните 34 години правителството са 20-тина, беше с все по-неограничена власт, все по-необвързано с политика, все по-неограничавано от идеология, всяко позволяваше на предшествениците си безнаказано да се измъкват с плячката и това се наричаше и продължава да се нарича политически прагматизъм. Всъщност днешния елит, интелектуален и политически на България и вляво и вдясно, ако има някакъв идеал, ако някаква идеология изповядва, това е комунистическата идеология. Левите вече не се опитват да строят комунизъм чрез диктатура на пролетарията и класова борба, чрез социалната държава, а десните, които все още имат интелектуалната основа да се определят като десни,
а иначе те са нито леви, нито десни, дори да не пригласят на левите, на практика не им се противопоставя, защото това игра в тяхната половина, в лявата половина политическа е тази игра. Така че може да се каже, че в българската политика няма идеология. Когато обаче няма идеология, няма политически принципи, няма посока, няма цели, няма интелектуално водачество и няма проекти за бъдещето. За да имаш проект за бъдещето, трябва да имаш твърд набор от принципи, т.е. да имаш етичен кодекс, с една дума да имаш морал. На два пъти през тия години от падането на комунизма, през 2013 и 2020-2021 улицата се опита да вкара морала в българската политика и не успя. Лично аз чакам следващия опит и се надявам той да успее да го направи успешно някой от вас. И преди да ви благодаря за вниманието, искам само да цитирам една безсмъртна мисъл на Роналд Рейган от 1961 година, когато той казва: свободата никога не е по-далече от едно поколение на изчезване. Ние не я предаваме на децата си чрез кръвта си, за нея трябва да се борим, да се бием, да я защитаваме и на тях трябва да предадем да правят същото. Благодаря ви. Много, много благодаря на господин Манолов. За първи път така, поне на мен, с такова впечатление съм толкова стегнато, толкова ясно, буквално като сентенции неговото изложение. Ние сме имали тук различни говорители с различен начин на изразяване, но толкова ясно изтегнато и съм убедена, че всеки един от нас, когато, защото ние правим запис, както виждате, след това го качваме на канала ни в YouTube, после на сайта, всеки един от нас отново ще си ги чуваме, ще ги слушаме тези неща. Аз самата съм и преподавател на млади хора и знам, че точно това имат нужда да чуят, въпреки че аз съм българист, но по гражданско образование, по други предмети, точно тези принципи, тези мисли и даже философски съждения, така че големи благодарности първо, че се съгласи да дойдеш и след това, че толкова ясно и коректно изложи всичко. Сега започва нашата дискусия. Аз, понеже виждам, че така има хора, които не са идвали тук, искам само да припомня, че когато сега като ви дам микрофона този, първо се представете само името, после съвсем накратко въпрос, не е целта да правим дълги изложения, защото имаме си говорител, задавате въпрос или някакъв коментар и господин Манолов ще ви отговори. Това е темата, предполага дискусия, така че мисля, че някой трябва да се престраши да отвори. Ето, заповядай. Благодаря, адвокат Петър Славов съм. Искам да се възползвам от интересната лекция и изложение, което направи Калин Манолов и да го попитам. В един момент той каза, че в момента не мисли, че в България може да се създаде истинска автентична дясна партия. Би го попитал защо. Може малко повече да каже защо мисли така, дали обществото ни е като цяло ляво или с така уклон към лявото, или пък причината е в политиците, които лошо обясняват, че всъщност дясното значи демократично, или по някаква друга причина. И понеже използвам да попитам, понеже каза сега, че не вижда възможност да се създаде, тогава кога според него би имало такава възможност? Има един класически либерален въпрос: кой коне ти, кога коне сега? Така че може и трябва да се създаде, а няма. Опита се да обясня защо няма. Дефицитите, които изброих, продължават да съществуват. Те не изчезват за година или две. Това е устойчива нагласа, морална, въпреки психологическата. Така че според мен, за съжаление, все още в българското общество, което е много егалитарно и този егалитаризъм се непрекъснато, как да кажа, и генерира, и възпроизвежда, и дори
достига някакви набивани висоти на моменти в момент на кризи, както е сега с тези стачки. Нали? От тази гледна точка няма база основно в обществото за дясното, макар че аз съм се самоубеждавал и съм заблуждавал, може би съм си вярвал в известно време, че бизнесът е полето, от което ще излезе автентичната дясна партия. Разочаровах се обаче и от бизнеса в тези години, от гледна точка на неговата възможност за партийно строителство на предвид. Има успешни бизнесмени, които прекрасно си вършат нещата, които са се захванали, но те, когато попаднат в политиката, или се опитват да я управляват държавата като фирма, или просто изобщо не се занимават с управление, само с възможност за обогатяване, чрез достъпа до огромния недостъпен на което и да е фирма по отделно в България обществен ресурс. И това го виждаме дори в момента в кампанията, която тече с някои от кандидатите за кметове. Виждахме го много масирано в един период от време, това бяха някъде първите 10 години на този век, когато на места, особено свързани с туризъм, като Варна, Бургас и така нататък, непрекъснато се пръкваха десни формации, десни партии. Ковачки си направи партия, Марешки си направи партия, Колен си направи партия. И видяхте, че от този тип бизнес, то всъщност за да се занимава един бизнесмен с политика, трябва да си е набил на срав. Той не може да трепери за магазинчето си или за дребния бизнес и да отделя време и ресурс да прави политика. Той трябва да е пораснал достатъчно. А хората, които са пораснали достатъчно в бизнеса, ако бизнесът е тяхното призвание, презумно и минава да се занимават с политика. Тие, които се прехвърлят в политиката, то е малко грозно така да предполага човек, но или имат някакви задни мисли или не върви бизнеса. Така че, за съжаление, бизнесът, както беше направен в България, то това е един от дефектите на така наречения преход. Ние не изградихме пазар. Нямаше, първо защото не се случи така нареченото върховенство на закона, което да гарантира собствеността и договорите, защото пазар без собственост и договори просто не може да съществува. Той не работи без тези неща. И тъй като ние не ги направихме, съвсем умишлено не ги направихме, т.е. не ги направиха хората, които можеха да ги направят. Защо не ги направиха? За да могат безнаказано да крадат, разбира се. Бизнесът тръгна в една изкривена посока, много подобна на руската, за съжаление, и с много такива директни връзки и контакти през енергетиката, особено и така нататък на едрия бизнес, през земеделието и всичко останало. Така че този бизнес, който има ресурса да се занимава с политика, той няма да прави дясна политика. Който няма още ресурса, просто трябва да порасне. От тази гледна точка, автентично дясно, като пропазарна, прокапиталистическа партия, която защитава индивидуалните права, тя ако защитава индивидуалните права, просто няма да е дясна, няма да е автентична. Не се създаде и аз не виждам много близка перспектива това да се случи. Сигурно ще се случи някой ден, а то не се и случва не само заради българската специфика на прехода, не се случва и заради процесите в Европа, особено през последните 30 години след падането на комунизма, когато вместо да, ако падне ляво, нали се предполага, че махалото отива вдясно. Напротив, на практика се случва обратното, като се замисли човек, като погледне по-мащабно. Света олевява, за съжаление, Европа особено. И това не може да насърчава особено автентично дясно, особено в бедна на ресурси и на капитали страна като България. Така че не съм особено оптимист за бързата поява на такъв тип партия. Надявам се някой ден да се случи, но кога ще видим? Това е въпрос на надежда, не на прогноза. Благодаря. Радослав Илиев. Всъщност два въпроса, но втория може би
след отговора на първия. Може ли да направите уточнение, когато казвате, че няма дясна партия, какво точно имате предвид, че няма партия достатъчно голяма, с критична маса от хора, или изобщо няма никакви формации, които са десни? Второто по-скоро. Няма формации, които са десни. Като аз прекрасно разбирам колко са високи критериите и че на практика те са може би недостижими в този идеален техен вид. Винаги може да се направи някакъв компромис с десността, но не и с базови неща, свързани с индивидуалните права, свободния пазар и върховенството на закона. С тези три неща нито една ясна партия абсолютно никакви компромиси не трябва да прави. Освен ако дойде на власт и просто заради управлението се налага, може би частично и на момента нещо да се реагира, защото наистина управлението вече само по себе си има своя логика, както и ти да се опитваш да го насочваш. Нали? Но между другото, самоосъзнаването, че няма база за достатъчно голяма сама по себе си дясна партия, която да успее да спечели избори, дойде от последните две формации, самоопределили се като център дясно, имам преди Демократична България и Продължаване промяната. От този прословут изтекал разговор, нали? Една от репликите там, мисля, че на Асен Василев беше. Ние сме 10-15% и затова рибари с президента, иначе ще ни подминават покрай туалетната. Така че това самоосъзнаване на социалната база на дясното в България очевидно го има и в политиците. И тези, които искат да дойдат на нас, просто не си лепят този етикет, не си слагат тая табела, защото знаят, че не е достатъчно печеливш. Но дясното никога не е било партийна табела. Това, нали, и затова и така и кръстих това, което исках да ви кажа. То е нещо, което хората дават имената на всички неща, включително и на партиите. Тоест, те ги припознават като някакви. Дори една партия да се самоопределя като дясна в конкретния случай, ако тя не действа по този начин, много бързо и лесно ще се разбере и няма да бъде възприемана като такава. Така че мисля, че в момента по-скоро няма изобщо такава партия. Добре, вторият ми въпрос, този извод, който правите, не определя ли дори самото това събиране като безпредметно, в смисъл такъв, че ако няма дори малки формации от хора, които са десни, т.е. кой какво припознава, кой ще припознае нещо за дясно, ако той не е десен. Т.е. излиза, че абсолютно всички са леви на 100% в България, или трябва да се внесем някой, но който го внесе като ако всички са леви, или някой да ни го наложи този десен човек, който да влезе и да сътвори нещо. Не, просто на съзряване на обществото. Това са дълги и трудни процеси. Ние всъщност като общество не сме изживели своето просвещение. Тогава се създава начина на мислене, който се опитах да опиша и чийто политически проект е капитализъм. Ние не сме си вдигнали моралната революция, която се състоя в развития свят като просвещението. И това е изоставане, което ще бъде наваксано, но не знам кога. А иначе, Господ да ме пази аз да бъда критерий за дясност, нали, да казвам кой какъв е и доколко е. Нали. В никакъв случай няма такава претенция. И не мисля, че обезсърчавам когото и да било. Значи, ако някой иска да направи това, което му идва отвътре и отговаря на неговата ценностна система и смята, че има обществена нужда от него, опити са правени и не са представили. Аз съм сигурен, че няма да престанат. Просто са недостатъчно успешни в момента, поради обстоятелства, които се опитах да опиша, сигурно и много други. Но това не значи, че няма да се случи. Просто не мога дошло времето още. Снежана Шаркова се казвам. Трябва ли нещо да натисна? Да, да светна за
Казвате, че няма достатъчно широка база за да се създаде. Очевидно, за да възникне такава тясна организация, трябва да се разшири базата. А за да се разшири базата, трябва да се работи систематично и целенасочено. Да. И казват, че църквата отказва да прави това нещо, отказва да се занимава с това. Тези образователната система също не го прави. И ние трябва да направим. Кои сме ние? Всеки от нас по-отделно. Тези 10%. Вижте, 10% са едно добро начало, бих казал. Това ви гарантира 20 и няколко кресла в парламента. Тя е тази 10%, ако успее да се консолидира и да не дели баницата, всеки да дърпа към себе си, защото е най-велик, има едно много добро бъдеще. Аз мисля, че такъв резултат е, както се казва, той не дава власт. Вие не сте на власт с 10%, но сте във властта. А това е един много по-добър старт за развитие, разбира се. Благодаря. Само да вметна, на мен, сега господине, на мен ми харесва на къде тръгва дискусията. Добре, защото и това, което каза господин Манолов, част от него е и мое твърдение. Не сме преживяли своето просвещение и че натам вървим. Винаги съм си мислила, че всичко започва с просвещението, защото, както съм аз, постоянно между млади хора, младежи, ако и вие прекарвате всеки ден така, ще видите колко много бели петна има, колко им липсва. Неща, които ние смятаме, че след като са вече в интернет, след като са публична информация, постоянно се говори, те ги знаят, но не ги знаят. И това е, което се опитваме ние тук да правим. Аз смятам, знам, че не сме единствените и виждам голям смисъл в тая работа, така че не се притеснявайте да задавате въпросите. Снеже и това, което каза, беше добро. Наистина може с 10%, обаче има смисъл. Първо господина и след това господин Шарков. Добър вечер, казвам се господин Захариев, с господин много се познаваме. Искам да го попитам в началото на лекцията. Първо да кажа, че ми хареса лекция, с повечето негови тези съм съгласен. Той знае обаче, че аз обичам да критикувам, не всичко съм съгласен. И съм много приятно изненадан, че си съгласен с повечето ми тези. Не съм съгласен с тезата, че в България няма развит капитализъм и пазарна икономика. Нека да обясня защо смята така. Ако смята, че тъй като голяма част от икономиката е свързана с обществени и държавни поръчки, мога да му кажа, че в всички държави има обществени поръчки. И нека накрая да кажа, кой модел, коя държава смята за образец, към който ние трябва да се стремим, на когото трябва да поддържаваме, където има изграден напълно добър, според него, развит капитализъм и ние трябва да се стремим към него. Благодаря. Благодаря ти, Захари. Или, както се казва, или съм се криво молил, или криво сте ме разбрали. В никакъв случай не мисля и не твърдя, че няма капитализъм, защото държавните поръчки, нали, са в неговата основа. Напротив, няма капитализъм, няма развито пазарно общество в България и пазарна система по-точно, защото, както казах, няма върховенство на закона, което означава, че нито собствеността ви, нито договорите ви са гарантирани. Не всеки, някой, който има достатъчно ресурс, на практика може безнаказано да ви вземе бизнеса, включително с съдействието на съдебната система, която трябва да пази вашата собственост и да гарантира спазването на договорите, които имате. И това не е изключение, а по-скоро правило. Особено когато стигнете някакво достатъчно високо ниво в бизнеса, тогава ставате много интересен за рейдърство и за всякакви други такива атаки, които не че няма в развития свят. Разбира се, но там има много по-добра изградена и функционираща съдебна система, което ние продължавам да го твърдя и колкото искате път ще го повторя, не създадохме, за да може хората на вас да крадат. Няма никаква друга причина, освен липсата на морал, разбира се. Но това се поддържа и се така възпроизвежда като липса и като
нежелание да се осъществява просто тази съдебна реформа. Това не е само кой да контролира главния прокурор или колко души да са квотите в Висшия съдебен съвет, в никакъв случай. Не ви е гарантирана собствеността в България. Няма как да има пазар без такава гаранция. Просто това е фундаментално важно. Това невъзможно е да надграждаш, ако нямаш тази основа. Така че от тази гледна точка, според мен, този дефицит е хроничен и пречи на строенето на капитализма, ако мога така да се изразя. А коя е страната, която бих дал като пример? Това най-трудно е възможен въпрос, тъй като казах, че процесът на улевяване в света е всеобщ. Разбира се, хрестоматийни примери са Съединените щати, които са държава, както казваше Тачер, направена на базата на философия, а не на история. И огромна част от тези принципи, които изреждам, това е философията на капитализма, така както са го разбирали бащите основатели и техните преки потомци, едно-две поколения след тях. Този чист капитализъм, нали, капитализъм без държавна намеса, за съжаление в света не мога да посоча място, където го има 100%. Имаше места като Сингапур и Хонг-Конг до неотдавна, които може би най-се вписваха горе-долу в този модел. Швейцария, разбира се, ако говорим за Европа. Съединените щати зависи от президента. Но това е принцип, който има огромно значение, разбира се, историята на едно общество и историята на развитието на една държава. Не може да се случи истински капитализъм в бедна, изостанала и така нататък. Но когато този процес се глобализира и когато има толкова свързан свят с технологии, с всякакъв вид начини за комуникация и така нататък, тия процеси се ускоряват. Не е необходимо да траят векове и дори десетилетия. Просто да има политическа воля и политици с топки, да ме извините, които да ги направят в България в конкретния случай. Ако ги няма, просто трябва да им дойде времето да се появят. Благодаря. Атанас Шарков. Да, Шарков. Ами аз така няколко думи исках да кажа, но не знам точно как да ги изкажа. Едното нещо е идеята как може това да се случи в България. Значи тук в тая зала сме, част от хората се познаваме. И всъщност един от големите ни проблеми е, че ние не се умяваме да намерим начин да се обединяваме, да излъчваме заедно представителите си. Значи дясната общност, колко процента, няма дори смисъл да говорим, въпросът е какъв, как казват американците, какъв чемпионшип, лидершип имаме в обществото. Какви идеи предлагаме на обществото, по какъв начин ги предлагаме. И всъщност това е един от големите проблеми. Ако чакаме някой велик бизнесмен да се роди в България да даде много пари, нали, трудно ще стане. Просто нямаме това натрупване в момента. Комунизмът прекалено много е разрушил и го унищожил и така нататък. Ще отнеме доста време, като се случат тия неща, пък света да не чака, че света върви, както всички виждаме, много бързо напред. Така че по-скоро наистина трябва всички да се замислиме и тук така да се върнем към основите на собствената отговорност, нали, и на собствените си действия, как можем, защото българите са били бедни и преди това. Значи, когато османското владичество имало много силни моменти и развити и тогава, но народът ни е бил беден и безпросветен. И въпреки това, ние имаме период на възраждане, ние имаме такива действия, постигнати като Съединението, които не са ни дадени от никого. Така че аз наистина това като мнение и като апел към всички, да помислиме върху това как да се научиме заедно с общи действия, с воля,
да излъчваме, да се организираме, да излъчваме ценности, да показваме ценностите си, не само да си ги мислим на ум и да не ги споделяме от срам помежду си дори, а да ги показваме на обществото. И така, това беше едното нещо като коментар. Имах и други, но просто може би след време, след като приключим. Но все пак да се замислим и за един въпрос, нали, социалната държава, казахте, така да кажа, като идея в момента собственост на левите. Какво според вас можем ние да противопоставим на това нещо? Не е нужно да се противопоставя, защото социалната държава е както зависи в каква посока, нали, се развива тя и доколко прави полезни или вредни неща. Социалната държава сама по себе, той капитализма е социален всъщност. Преди синдикатите да извоюват какво ли не, собствениците на големи предприятия в света са дали на тези, които работят за тях и 8-часов работен ден и платен отпуск и така нататък, просто за да и върви бизнеса. В социалността няма нищо лошо. Въпросът е, когато тя се трансформира в уродливо изравняване, защото Аристотел казва, че е най-насправедливо да изравняваш неравните неща. Изравняването, всъщност, равенството в България се разбира като изравняване. За да вземеш от богатия да дадеш на бедния, както миньорите в момента искат всички да им дадем, за да им гарантираме работните места. Ето това е извъртена социална държава. Ако това се случи, ако дадеш на няколко хиляди души 3 годишни заплати, за да не работят. Това е нещо, което вие ще направите ли в семейството си или в бизнеса си? Що да го прави държавата тогава? Откъде на къде? Значи, социалната държава е да ви гарантира едно относително достойно човешко съществуване, а не да ви дундурка от билката до гроба. Има степени на социалност, които са приемали включително за такива като мене, но има извращения, които трябва максимално бързо да се, как да кажа, ако са закони да се променят, ако са практики да се премахнат, защото така по този начин с толкова социалност цялата държава накрая ще се разруши. Всичко си има цена. Ако не е с по-високи данъци, то е с заеми, които все пак се плащат. И то в следващите поколения. И аз съм потресен в някакъв смисъл, може да е силна думата, но много неприятно изненада от мисленето на сегашния финансов министър. Той е прогресист в най-радикалния смисъл на думата. Аз съм почти сигурен, че той си мисли, че тези заеми никога няма да се връщат. Почти съм сигурен, че той така се мисли. И да ви кажа, в света, може би това не е изолирано мислене. Той има школи такива. И тогава ти взимаш колкото ти дадаш, защото в един момент представят ти да ти дава, ти го раздаваш, за да останеш на власт и така нататък. Но тази социалност е контрапродуктивна и тя е опасна за държава като социален организъм и трябва да има граница, след което да се спре. И кой може да спре социалността, която излиза извън приемливите рамки? Една тясна партия, която, за съжаление, не съществува в България и дай Боже да се създаде и да бъде достатъчно влиятелна, за да налага и своята визия. И тук, по някакъв начин да отговоря и на Скошарков. Най-добрият начин да увлечеш хората след себе си и да ги накараш да правят това, което ти правиш, е личния пример. Няма друг по-добър начин. Ти не можеш да говориш едно, да правиш друго и накрая да искаш да ти вярват. Тоест можеш, обаче в един момент представа да ти вярват.
Така че всичко е въпрос на лични умения, на лични усилия, които трябва да бъдат положени със съзнанието, че това е дълга, трудна, тежка, неблагодарна, да не кажа апостолска работа, която отнема години, десетилетия, колкото трябва, зависи от обществото, зависи каква част от него е готова да поеме по пътя на свободата, ако мога така патетично да се изразя. Защото огромна част от хората просто не желаят да поемат отговорност, да предпочитат друг да се грижи за тях, друг да ги обгрижва, да речем, да. И срещу това даряват голяма част от правата и свободата си, мислейки, че я заменят за сигурност, а накрая, както има една прекрасна мисъл, победи и едното и другото. И това България не е живяла. Комунизма го хиперполизира до невъзможни висоти, това мислене и това действие, но то си го е имало в огромна част от обществото, ако не винаги, то поне през последните стотина години. А периодите от време, за които господин Шарков говори, кога сме били Швейцария на Балканите, са съвпадали с време, в което хората са били и собственици, и вярващи. Имали са морални устои, имали са собственост, имали са котва, така да се каже, поне голямата част от тях. От 20-те години на миналия век това постепенно се разрушава в България, особено през тия 45 години комунизъм беше на практика занулено. И сега трябва да се създава отново. Не знам колко дълго ще трае този процес. Но е просто път, който трябва да се извърви. На евреите е било около 40 години, така че са оптимисти. И още 6. По реда на заявилите желания, господин Кролев. Благодаря. Здравейте на всички. Това, което искам първо да изразя благодарност към господин Калин Манолов за чудесно поставената ситуация за тяхното в България. Това, което искам да кажа, че аз съм заместник-председател на една партия, за която смея да твърдя, че е дясна, без да си слага този етикет. В това отношение, именно за това съм в тази партия, защото в никоя друга не съм видял точно изразени десните принципи и идеи. Именно преди тази причина, точно преди 3 години, направихме една, смея да твърдя, че дясна програма за развитие на България до 2030 година, даже и с перспектива, в която всичко това, което говори господин Манолов, са заложени и мисля, че е една добра основа за една ясна доктрина за България. Но чудесно. Именно поради тази причина, че ние защитаваме тези десни принципи, никой от другите така наречени десни информации, политически и така нататък, не ни припознават. Така предполагаме ние. Да. Никак не съм изненадан. Да. Това, което искам да добавя, че българският капитализъм в момента е една особена такава форма на капитализъм, която се основава на една група от обществото, която е с менталитета на комунизма. Значи може да мисля, че ще се съгласите, но да кажем 100 от най-големите български фирми, собствениците им на 90% са бивши номенклатурни кадри или техните наследници, или на ДС. При това положение, този менталитет, който е изграждан с 40 години преди това, те го носят в себе си.
За тях е важно да запазят властта чрез икономическата власт и можем да направим един разрез на обществото. Тази малка част, която държи икономическата власт, в един момент успява да манипулира и политическата част, хората, които се занимават с политика, които реално са вътре във властта, и съответно голямата маса от хора, които все още са с този социалистически менталитет от преди години. Много удобно тези политици ги разделят. Едните 10, другите леви, по всякакъв такъв начин. Но този принцип, който те следват, е разделя и владее. Реално. Според мен, съвременната трактовка на капитализма е нивото на свобода, на предприемчивост и морал. Като това може да се каже, че страните, които имат най-голямо ниво на предприемачество, са най-добрият капитализъм в момента. Това е моето виждане за съвременния капитализъм. Да, напълно съм съгласен, да. Да, на нашата партия се казва Общество за нова България. Това, което искам. Аз съм дълбоко убеден, че Благодаря. Като твоята партия има още поне една дозина. Обаче не съм сигурен, че сте в контакт помежду с това, че големите, така наречени, ви неглижират повече от нормално. Не бих се и очудвал. Но ставаш голям или когато имаш огромен потенциал, или когато се сравниш с други малки. Така че за мен е по-скоро консолидацията на вече съществуващи такива проекти е пътя, по който ще се стигне до нещо по-влиятелно, потенциално, печелившо и като проценти и така нататък. Не съм сигурен обаче дали помежду си тези партии няма да са толкова разделени, колкото с големите, които не ви приемат. Просто познавам психологията и начина на мислене на голяма част от хората, така че, но няма начин да се случи другояче, освен чрез консолидация на съществуващи дребни, не знам дребни или колко, но все още такива с по-малко влияние формации, които могат да направят, както на времето беше направено СДС, не че го давам като добър пример, но там имаше 16 партии. И някакси 7-8 години оцеля преди Костов да го превърне в единна партия и тогава да се вземе властта. Така че не знам, не мога да дам рецепти. Аз самия съм участвал в няколко такива несполучливи проекта и оттам идва и голяма част от скепсиса. Пък вече нямам енергия за такъв тип авантюри. Бих се, как да кажа, помагал по-малко, обаче в доста ограничен мащаб в сравнение с усилия, които съм правил през годините и съм се убедил, че не си е струвало в някакъв смисъл. Но това е лично, не го казвам като рецепта или като препорък. А иначе с това, кое е дясно, съм напълно съгласен, да. Дали как в България и колко бързо ще се случи, пак казвам, е въпрос на надежда, не на прогноза. Аз лично не знам кога. Благодаря. Момент, като трето лице, което следи нещата, винаги ми е правило впечатление, че умни хора, като нашия лектор, са давали доверието си на хора, които са зависими. Затова участвахте, господин Манолов, в предварително осъдени на неуспех хаос. Например, в Общество за нова България няма нито един човек, който да е зависим. Ето сега... Това е много добро начало. Така, не е зависим, като почнете по всякакъв начин. Чудесно. Повечето български политици беха зависими. От друга страна, изначално е
виновна цялата ситуация, направена от БСП и създаденото СДС, което беше конфедерация от леви партии. В СДС нямаше нито една дясна партия. Да, склонен съм да се съгласи, да. Така. Нямаше. Благодаря. И СДС като партия не беше дясна партия, също. Да. Макар да се самоправиш като християн-демократ. Шефът отказваше да подпише законите за реституцията. Иван Костов, айде сега. Да, така е. Благодаря на господин Мицев и само да кажа, че се ориентираме вече към приключване на втората част от нашата дискусия. Третата част е там импровизирания коктейл, когато всички знаете, заставаме на групи и си говорим, можете още, стига да има време да остане още малко нашия говорител, говорим си, общуваме и така, запознаваме се така по-обстойно. Отново искам да ви припомня, заповядайте на нашата голяма конференция на 22 октомври от 3:30 в Новотел София на булевард Цариградско шосе. Доста говорители са тогава, макар че по 10 на минутки ще има всеки един, ще представи ни проект Историческа памет, истината за миналото, залог за демократично настояще и бъдеще. Добре дошли сте всички. Ами едно последно обращение, може би. Всяко обращение. Благодаря ви за вниманието, за интереса, за въпросите и фактически смятам, че тук са част от хората, които биха били някакъв двигател за създаване на някакви алтернативи, за някакво по-добро бъдеще. Послание. Добре. Не бих го нарекал чак така, но понеже непрекъснато ви говорих за морал и тук е някакъв вид църковна територия, бих казал нещо обратно, което пише в Евангелията. Христос казва: не съдете, за да не бъдете съдени, но в политиката, според мен, трябва да се обърне това послание на обратно. Съдете и очаквайте да бъдете съдени. Защото именно идеята, че човек не трябва да дава морална оценка на другите и че трябва да проявява морална търпимост към всичко и че доброто се стои в това никога да не се отделя от злото, води до морална деградация на обществото. Така че съдете и очаквайте да бъдете съдени. И това от мен. Благодаря. Благодаря, господин Манолов.